Ние сме европейци по принцип, ама нямаме правителство. Всичко се дигат, а заплатите ни същи. В Италия беше това. Там получава 350 евро на дете, само детските. Плюс като работиш, защото си на договор и плюс като взимаш пенсия, пенсията е 600 евро. А тук какво ти дават? 100 лева. Няма такова. И после нашите хора бягат си държава, отива на чужда държава. Не съм доволна от това. Какво получават? 50 лева на дете. Не сме доволни. То не изкарваш месеца, не ги задоволяваш от това. В Италия те напротив такова, не ти дават нищо. Като се регистрираш, ти на момента ти дават работа, най-важното. Работата ти дават и децата къде да учат и им дават помощи. И ти като работиш, ти си доволна от това. Къде работиш, че най-важното имаш работа. В България няма работа. И целият народ избяга от собствената си държава. Аз се чувствах спокойна в там, къде са били децата в Италия.